Аз съм пък Games и днес искам да ви покажа как може да си вземете безплатни игри в Steam. Така, сайтът се казва Steam Code Sale. Как си вземате точки, нали, точки се взимат като дадете този код на ваш приятел или повече приятели и го отворят и ви дава по една точка. Може и вие сами си го отворите, нали, като копнете линка, обаче няма да даде повече точки, аз поне си го отворих един път и ми даде само една. Така, като направите определени точки за игри, примерно тази точка, Garry's мода е 49 точки, тази игра е 59, 44 е 79 и така нататък. Тук и можете игри Counter-Strike Offensive 49 точки, нали, и Forest е 25, Football Manager има 2015 и Sargents GTA5 99 точки. Така, това беше от мен. Аз само да ви кажа, не може да влезете от друг компютър, тук не е с регистрация, не се прави регистрация, той проследява по IP-то, така че няма как да влезете. Ако влезете от друг компютър, той ще ви даде 0, че имате 0 точки. Така, това беше от мен. Искам да ви покажа набързо от може да вземете безплатни игри в Steam и до скоро.